боял си? Че де си боял тук? Как сега ще кажа пътни Бек, ама как се е развило това нещо през вековете? 16 век хората са имали Маргарита, не са казвали. Ще я видя, нема да я видя. Ще я видя, нема да я видя. 17 век са взимали са кали. Ще ме погледне, не ме погледне. Ще ме погледне, не ме погледне. 18 век. Обичаме, не ме обича. Обичаме, не ме обича. 19 век. Ще ми пусне, не ми пусне. Ще ми пусне, не ми пусне. 20 век. Ще ми стане, не ми стане. Ще ми стане, не ми стане. И 21 век. Мъж ли съм, жена ли съм? Мъж ли съм, жена ли съм? И сега последно ще го върша. Значи, със секса как си? Лъжи се жестоко. Не, сега ще кажа, пич, с какви жени трябва да прави секс. Запомни го от мен. Ти си по-млада учи от мен. Значи не трябва да прави секс с спортистки, защото постоянно казват темпо, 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 че те уморят. Не трябва да прави секс с лекарки, защото казват на 6 часа по 2 пъти. На 6 часа по 2 пъти. На 6 часа по 2 пъти. Не трябва да прави секс с заболекарки, защото казват няма да го вадим още време. Няма да го правим още време. Не трябва да прави секс с кондукторки, защото казват двойце да вътре има още място. Двойце да вътре има още място. Съм свършил. Не трябва да прави секс с учителки, защото казват не съм доволна, можеш и още. Не съм доволна, можеш и още. Не трябва да прави секс с бензинчийки, защото казват вади Маркуча си оправяме сметки. Ще прави секс само с строителни инженери, защото казват когато стане има време. Запомнила го! Моят плеч, защото съм голем интелект, сега само да опитам някой следи ли турските сериали? Ти па не ги судиш. Верховнето си е направил кола на фототапет, не ли сега къде живееш? Значи сега искам да ви то кажем, че съм голем поеглот. Да, езиците ги знам от малък. Значи знаете ли на турски как е блондинка? Перхидролхелем. А фризьорка? Берберкадъм. А знаете ли как е фризьорски салон? Фешен бардак. А знаете ли как е на турски презерватив? Уйтурба. Може и бушавакълъв. А знаеш как е на турски сервитьорка? Диванча пранц коктейл хенел. А знаеш как е на турски как си муцка? Мараба куркулар. Как съм ги мисил. Плескайте, гледца, плескайте. А знаеш как е на турски тигър? Коскучавити рае котак. А пантера кара котак сербес. А куче далматинец леке кожук помия. И сега малко на политическа тема ще кажа как е на турски партия БСП. Пенсионер Сюрия. А партия Атака Юруш Бабаич. А как е на турски Цветан Цветанов? Веско Марино Оглавер. А как е Симеон Дянков? Скрънца Диоптер Катил. И сега ще довърша с Бойко Борисов. Асфалт ефект. Поискате! Поискате! Благодаря ви. Това е след малко, може да поискате още малко, защото съм горе. Поискате!